Петър, здравей! Вау! Можеш ли да познаеш кой съм аз? Давам ти 3 секунди. 1, 2, 3. Искам да те поздравя за имения ден, който имаш днес. Бъди здрав. Това е едно от най-важните неща, ако не и най-важното. Също така разбрах, че ставаш футболист. Поздравления! Но изисква се много труд и постоянство. Това не трябва да го забравяш. Постоянство. Да си постоянен в тренировките, в това да ставаш всяка сутрин, да си оправяш леглото, тренировка и разбира се също и на училище. Не забравяй училището. Важно е да растеш като добър футболист, но и като добър човек. Пожелавам ти един ден да постигнеш това, което искаш, но за да стигнеш до там, трябва да се трудиш и, както каза, да си постоянен в изявите си. Също така прегърни майка си, защото тя беше тази, която ме помоли да те поздравя, за да видиш колко много те обича. До скоро и приятно изкарване! Хора, това е Димитър Бербатов. Той ме поздрави, имах имен ден вчера на 29 юни. Хора, вие представяте ли се Димитър Бербатов да ме посрещне?